Така, здравейте всички. Сега ще ви покажа моя нов Minecraft сервер. Сега се представите като някакви кучета. Because DMT запиши. Не, ти не си овнира. Опа, не знаю. То са прави на англичанец, ама не е. Разбирам от третото, ама е. Но, добре, айде стига. Та пак не си давай скайпа, бе. Много боже. Така. Не знам тук какво писат, не знам. Тук не знам какво ще го правят. Тук е пивикарията. Енчанта, шопа. Как казах шоп? Не, това няма как бъде, бе. Не. Това е шоп. Казвам го, бе. Тук имахме малки проблеми с порталите. Само то се трябва да открием другия къде. Така, гората. Да чуват. Така не мога да чу. Опа, пак някой е грипал. Някой е грипил. Ще го убия. Ще го гръбна. Това е гората. Близо до спауна. Ама, ако да се прави такъв е живота. Чакай, че къде бях потали. Това е традето, което мисля, че беше грифън пак. Бе. Мачи кращи. Традето не работи. Това не работи. Добре, сигурно е някакъв лак. Не е лак. И копчетата са ми гадни. То си един от големите пичове на сервера, дето помага много, дето ми помага много. Той е някакъв help хостер, не знам, може да сложа нещо такова. То си един от BFF-тата, които строят добре, много добре строи. Не казвам, че никой не строи добре, ама значи то строи добре строи според мен. Той го е построил сам, с малка помощ от тук, като летна беше правил стъклата. Значи той ще го правя сам. Друго. Не, порталите нещо ми пътят. Мини! Що пъка ме пъгат, бе? What the fuck? Както и да е. Зарежи. Сървъра е съвсем нов. Аз пак тук ще има някакви ивенти, които не знам какво ще ги направя. Bbox. Някакъв Fire дойде. То има някакъв готин скин. Ти съм качил. Боже. То си един от готин скин. Мисля, че то беше хвърлена. Не знам сега. Не знам. Мисля, че имаше някакъв Fire 2000 от Фейсбук, някакви правят клипчета.
Сигурно е някакъв ендит му спода профил. Не знам. Вече на бахма. Стига бе! Сега ще видим кой откри честа. Така, лагна. На мен ли ме лаги само така? Или не знам. Да, само на мен ми лагна. Не, на мен ми лагна. Добре, ще реконектим. Тук ще ползирам клипа заради паралата си. Така, наистина ми било лагнало. Значи порталите си работят идеално. И ще видим, както бях казал, т.е. какво има в честа. Само да купувам ли си. Омага, защо? Омага, дадох си паролата, това беше. Омага, дадох си. Това беше... новиво. Опа, не мога да го запиша. Ще я сменя. Да, както и е. Добре, как е. Тос, виж как хубаво. Виждаш ли? И тос Firehouse. То мисля, че да. Май няма да го кача в Xbox, ще го кача в YouTube, не знам. Прекалено дълго е. Тук има някакъв Макдоналдс. Сега ще ви го покажа отвътре. Не е много готин, ама кога са прави такъв е живота. Пак е лаги, бе! Има го притесним. Стига, че има много фейл. Без това направихме много фейлове. Какво мога да ви покажа? Това с компаса не ми работи, не знам. Стига писах ти, бе. Чакай, че забравих, че снимам пак. Това беше. Тук така мисля да строим скинове, че не знам. Някои скинове такива големи като моя пичка, кик. Не, то ще го банна. Не ми пука, че. Не ми пука вече. What the fuck? Кик. Опа! Чакай, че... Някой пак ми пише, не се плези. Опа, добре. Кой от вас е Дарча? Хостера, да. Не, защото аз тази ми беше... Дарча... Имам... Качвал съм в YouTube с този сник, в Xbox с този сник. Този енчант го е правил на пич там. Ето този пич. Ето това, видам. Тук е някаква църква, ако някой се учени в сървъра ми. Чакай да видим. Добре, значи този спич, дето ти говоря само за него е попа. Той всичко майче, той замести говният поп, помагащ, хелп говният. Аз съм опнат. И на мен ми спамнят в скайпа и скоро време
Не, не. По-помня. Стига се, никой ти бе. Той ще го убия. Така. Да, че... И хост. Колко хиляди? Да, аз съм. Да, що? То много бавно развиващ. Някой пак грифа. Не знам за... Не знам кое е, ама... Не тук. И защо го те? Тук има всякакви плагини. Опа. Нещо. Dark Chance on Fire 2000. Да, то Smart Pen. Не. Правим ушивана реклама. То никой, не че никой ще гледа клипа, ама... Карай. Умри бе, кучи. Ама гъсрале, пи още, да, се. Регион. После ще го правя. Регион, там, и там да го правиш, пи го там. Така, омага! Como гледа живе? Затворим тая кирия. Защо ъхкам? Това е странно. Така. Да, може да почне някакви поредици с този. Сещаш ли си? Кое да се сещам? Какво? Не, то се рекламираш. То с голяма рекламира. Еднокрафт ще бъде... Да, ще бъде... Правим ужаска реклама, която... Но... Никой не е админ. Да, реклами ли ще ми правиш ти, бе? Така, мразя да правят реклами в този сървър. Май ще го оставя къде сме. Това беше от мен. От последния път така. Стига са легави, бе. Така, те не ме чуват, обаче. Все пак, довиждане и до нови срещи.